записвам, ле. Ко става, манечко? Добро утро. Тук някакви марячи глупси щороти. На същия провайдър. Леки. Само 500 евро ще ги пробвам. Не може да се купуват бонуси. Така че ще въртим. Ще ходя да пия кафе. Да. Даже 500, 100 вратки на 5 евро и... Код къде е? А знаеш ли? Може нещо да стане. Не знам, има ли бонус, няма ли бонус, не съм мечел. Викам, айде, да правим парти с мариачи. За голямата печалба. Айде, чай да пътто съм за вас. Остава се Sound Mount. Инфо. Тук е инфото. Някакви лаудови цели стават. Това ли беше? Айде, чакай тук. О, има скатери, бе. 12 безплатни вратки. Добре, айде, стигаме толкова, няма повече проблем. Така. Ево. Джовисна. Ескатер, джовисна. Познавате ли е джовисна? Я да бе само... Добре, намалил съм. Всичко е ток и жици. Под високо напрежение. Ако почне да дава и печалби, ще стане... Супер работа. Един лаут даде яма. Празен. А не, няма да стане така. Къде се стискам, май трябва да отида изпекая кърка просто. Упс. Дингири. 2x. И... Бе малко казачок прай. Човека, опс, скатер, шанс за бонус, там пише 3 майче, нали? През скатера 12 вратки. Сигурно ще запазва лаудовете. На този принцип ще е. Втори шанс за бонус. Малко на спирачка. А, ама тя отзад, какво ще даш? Добре. Айде бе, чаплич. Оп, Валенци. 8x. Зава. Валтер Пандиани, 8x. Средата ни хваща обаче, защото може ни хвани по полите си. 7.50, 4S. Помисля, че само 2.50 за толкова едно отдам и викам, то стана много... Социално слаба е тая. Не ще ви удара ползата от тя да изпекая карата ми става така. Тук съм вече, че да я пусна 10 автомата. Така. Та сутрин хладно, бе. Айде, дай го. Дай го това бонус бързо, да. Какви следващия завод? О, десятка. Айде ще пусна 10 автоматна десятка. Най ще вземе да го вкара. И поне някой печалба да даде, да избие. 10x за 10 вратки, 1x изби. Упс, и шанс. Дай 3 мариача. Цяло и 5x се върна само. Ще да върна 5x неща. Колко стана? Ай, ще хвана бонуса, ще го отпусна. И да, оп, да, право, чакай. И даваме, бутнем. Искаме на автомат да ми постане.
Nişan suyunu da. Emi sekiden ne birlikte? Haydi de. Sekiden ne birlikte mi? Biz de artık ya. Yapmış. O da ekler ama şüphesli oldu. Ne burada problemi desteği var gerek. Ne çarpı ortaya da sıfır. Haydi de. Karaya gidelim. Ну, тупо не воды. А сейчас я вместо по латину дай такого нечто по живу. Вот, 32 переса. Жив е той, жив е там на Балкана, лежи и пъшка и Валдови ни показва. О, майко. Чапа. Аре, ме, чувисна ли си? Есмералда ли си? Каква си тана? Мария ли си? Трендафилка ли си? Вале ли си? Зомбил ли си? Каква си тана? Давай. Думбур. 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 Ничтева. Нига давала. И Лаудови не показва обаче. Тога не биле. Изгоря кумшики. Стой, така ще направиш един депозит. Айде, нагласил съм. Десятката. Бой. 20 евро е максимален бет. Чай ще върхна тръпти на 20 и ще бутна на 10. На това парче. 20 евро максимално бет. 1. 2. Няма и печалба ни да. 3. Ай, бутаме на 10. 10 автомат. Половина екс даде. Бияха. Пойди ме дайте един бонус. Пуснах ли бъде? Пуснал съм. Дайте един бонус на моме. Тен, тен, тен. Направи го то. Кой откъде? И нима рече. Дава нито. Дайте тук за 5 евро. Аре пак. Не съм те играл за рибима. За първи път те играе. Половин екс, по половин екс, няма как да стане моето момиче. Даваш един бонус, вкарваш 3 маряча, да много задържиш, това е от първа врътка. Даваш 3-4 бона и кой откъде. Айде, догодко шарим. И едно екс, тати. Юбре курорте! Thank you.
Venga, venga, coño. Poquito dinero, porfa. Un abono, porfa. Otra vez, Pansky de Igor. Solo para mí, por favor. €2000, todo bien, todo perfecto, ¿vale? Solo €2000. Venga. La viña. Няма ни лавиния, ни млавиния, нищо. И колко бързо ги излъпна, без бонус. Майко. Няма никой вкъщи. По едно екс, по половина екс, по едно екс, по половина екс, по екс, половина. Свършиха ли какво стана? Екс и половина. Ей, гледай, две пак. И само такива някакви картинки въобще не дават печалба. Само букви. Тън, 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 направи, Мари. Лавинийке. Айди. Айди, Кариния. Айди, лапа. Мико Расун. Бенга ла плея. Ти ги говоря, аз не знам, ама какво значение има, като няма смисъл и те пари ги са. Въобще не. Ще толкова ли е сложно за бонус, Мари? Тромпета на ду, 3 тромпета, 30. Чайте малко. Айде викам, няма да пускам, вижте базовата ми ги дали 3 броя. Още 500 евро служих. Густо, избих се. Оха, густо. Викам, нямаше да изненадам с бонус, викам на 20 евро почвам да играя. Три броя ми ги даде на бърза врата. Идеално, и то гледайте с какви глупости ми ги даде и как плати. И те кордиони много скъпи, 500 евро, бе. 25 екс. На четворка. Добре. Айде, диш са вече. Сега един бонус, моля. Айде, един бърз бонус. Спирам на пауза, че аз пуснах ли въобще. Спирам на пауза и почва да давам машина. Пускам на видео и не дава. Не мога да го разбера, що. Оп. Балки и лари ги показва още един бача, да пуснем се на автомат малко. 10 бърки. Искам да видя бонус да е бутна и най-идея надолу ли. Тя затова не даваше въобще такива. Накрая три гивка. Мариач. Гледай, 500 си ми вкарал, ако изкарам две. Но искам да видя бонус. Ще я паше пусна на автомат. Моя диск сама ги нареди. Трябва сама да ги нареди. Налага се. Искам да видя бонус. Айде, тън, тън, напред един път да е. Трябва да ти го видим, то умрял бонус. То ти ги даде отвънка, извън бонус. Три бро. Ма искам да видя дали ще ги... Къде да даде маряч, дали ще го залепва или... Значи колко даде? 100 екс ли колко даде там? 100 и няколко екс.
Ето какъв си ги спирах и бам, три броя спрях. Защото иска да ви изделявам директно с бонус. А то, ко стана? Ко стана, видяли, ко стана? Отмяха на 10 да я видя, като мой да искам да вкара. Защото на 20 дадите е 3. Тримата триндафи учета ги даде на 20. Опс. А има валет, викам по празно. Ай, дамите. Айде да е. Карай ми го това бонусче. Дай да го видим. Точно сега е времето и тъмън 20 минути видео и код къде, айде. Аз ще удара паузата, защото не искам да правя по-дълги видео. Опс. Дигаме пак на 20 евро. На 10 нещо ми дава. Аре да, дай ги да. Колко врати направи тази, бе? 500 врати направи сила. Без бонус. Сега съм 0 на 0, така ако ги изтегна. Няма искам да видя бонуса. Аз ще удара пауза. Тук на бърза вратка пак ми даде 3 акордиона. 400 евро. Дигна малко баланса. Два шанса имам до сега. Е, трети. Много трудно за бонус за мене. Празен лаут. По един по един ги давам на различни позиции. Забери ги трети в едно. Напред драй яйца. Три в едно. Трябва да слунава нещо такова. Айде да. Ай, колко братки трябва да си направим. О, чаплич. Трябва да натисна пауза. Сети са, бе, сети са, бе. Хвана ги, бе. Ама много пари за... Колко ми е баланс? 370 лев. Два бонуса, горе-долу. Сега оставаш ли ти, брат ми? Кажи ми, че оставаш, защото добре. Точно както си мисля. Е, давай, че един отзад си вилки до края, бе. Трябва да спра един. Не става. Добре. О, ей, помисли, че са три. То това скатър е било. Това е визуална измама ми направи, тъмън ще да избухнеш. Айде, защото видях акордионите отзад. Ако бяха 300 евро акордиона, направо 5 бомба да си колко са. Ще пада с преди. Да много върви поне до 2 бомба и ги тегло директно и това. Бонус видяхме, всичко видяхме. От играта и това. Айде да още един отзад. Гай пак скатряме мене, подбина го и скатряме кара. Дай поне някакви акордиони нещо да спра. Ей, гледай бе. Нега, най-свен. Още две вратки в мен. Има шанс да ме направи два бона, така че... Поне рисковах да видим бонус. Видеото да е фул на макс. Следна. Те станаха два бона. Добре, айде. Доволен съм. 500 ще съм отгоре. Идеално. И едно видео направих и го видяхме на макс. Бонус, монус, всичко. И преди това 3 лао да фанахме. Айде. Окей. 1820. 91x. Айде.
Закръглям ги до 2 бона. Ако искаш, можеш още един път да ги ядеш, няма да се разсърда. Защото сигурно взе 4-500 вратки без бонус. Така че... Опс. Само закръглям в момента. Дай да спрем един път неща. Сега вече е времето да кажа. Аз бях Борисос Лот. Благодаря за вниманието. Малко тъпо направих. Трябваше от 9. Да ни рискувам, ама иска да ви да бонус. Така че... Пашато обича осмелите. Казал той преди да го обест. Така. Имаме шанс още да. Аз ще бутна на 4 мой. Аз по на 4. На 10 мой там деска да ги вкарам. За 20 даде 3 лауда, бонус даде. Така че няма тя печалба ни дава. Това е капацитет на полезно действие. А линия валета 3x общо. Аре да е. Виж се малко бе. Няма нищо. Доволен съм. Важното е, че не съм минус. 3 по 500 съм ми вкарал. 1500. Два пъти ма дига до 2. Рано даде лаудовете. Ако искаше да избухва, ще ще ми вкара трети или ще ще някакви четворки акордиони да ми нареди. Нещо такова ще ще стане. Еми това бе. Това бях аз. Борисос Лот. Живи и здрави, умната и внимайте с глупостите. Чао, че една вратки. Аре, кога къде? Изи, живи и здрави, остим да пия кафе. Чао. Доволен съм. Видяхме всичко от играта, какво мога да дава. Интересно, обаче много сложно за бонус. Предупреждавам ви, ако някой тръгва да се тилтва в тая игра, да знаете. Чао.